приятели! Добре, ще с новото му видео. Днес ще играя безплатен Minecraft Game Mode. Но на шопката отида на World Game Mode. Там има светове, които са буквално безплатни за инсталиране. И сега играя един от тях. Буквално аз нямам представа как се играе. Няма очудно. Окей. Сега сме играли с на Battleground, няма да играм и Minecraft сме канал. Сега какво трябва да правим? Не знам буквално какво трябва да правим. Има книжка. Вот. Вау. 6-звездно нещо. Какво трябва да направя? Чак! Видях нещо. Интеракция ли? Това нещо. Добре, така. Но защо на английски? Мен за направи играта ми на български. What? Аз не знам... Как да знам английски? Добре, знам. Ама аз съм свикнал в Майнкрафт да видим всичко на български, да ви всичко на българска. Така, гайс. Тук съм... Оу! Това е паркур мод! Мога, това е много готино. Това трябва платено буквално. Чакай, какво трябва? What? Добре, тук не трябва да се закачим. Добре. Както виждате, съм слаб на паркур игри. Оу! Оу! Мога да забирам както. О! О май гад. Буквално си... Чакай. Добре. Умрях. Да. Не съм най-добре стайна. Тук е някакъв паркур, който също спълна мина. Вау, мога да клякам. На първ път да виждам. Не бачи. Като се качих Майнкрафт на телефона, тогава разбрах, че изобщо е възможно да се кляка в Майнкрафт. Защото като видях контур, как да ги виждате. Ето ги виждате. Така. Това е много труден гейм мод. Моля, събирам дърво. Не мога. Това е много важно. Това е много трудно. Това е много трудно. Това е най-трудното нещо, което съм играл няма. Защо не може да качиш там? Да взимаш. Така, гайс. Това е много труден гейм мод. То буквално вратиш това. Трудно така да ме трудно. О! Да, трябва се радвам. Трябва много внимателно. Къде кашката да не? Прецизно. Купчета отли. Това не. Това е най-прецизната стъпка. Я много да помага. Това е супер трудно. Не. Буквален пас. Така. Да сходим да видим какво има тук. Помага. Паднах от мапа. Говорим с някакъв папагал. Добре. Почваме това. Аз се гличнах. Не знам. Да, гличнах.
Тук има лава. Чето лава тук. Не е много добре. Чакай сега. Чакай. Път сме да изчупих кактуса. И се напълни славно. Мога да ми е глично игра. Сигурно ми е глично. Чакай, ще се отида тук. Това ми бие демиш. Не, това ми бие демиш. Не го изпамих в чата. Не го изпамих в чата. Мога да фаща това. Много трудно. Видяхте ми всички скина? Кой? Аксолотъл. И ще си направим между лого на канала. Коментарите, какво искам. Който измисли най-доброто лого в коментарите, може да се види с мен. Не бъзи. Ама пробвайте се. И също така, ако успеете, напишете коментарите. Що му напишете логото? Напишете коментарите какво искате да ви дам. Ако направите най-доброто лого, ще ви дам. Кой е така? Това е някакво ниво. Това е някакво ниво ще нещо. Не мога да игра просто... Добре. Тази книга е... Простотия. Книга простотия. Това. Поред мен не е пуснато. Затова ми е толкова трудно. Горе трябва да има някаква награда. Знаете ли какво? Всеки път, когато паднам или умра, бия си един шамар. Айде. Не базикам се, няма. Това е една от най-трудните карти в Майнкрафт. Има идея. Ако така, пускам си това и... Чакай, ако така направя, чакай. Има идея да се засиля. Може би ако се засиля... Потом скачу. Да се свърчим батерия. Там ще спусна спид. И сега... Това е невъзможно. Това е невъзможната карта, буквално. Това е невъзможната карта. И това нещо е бигава. Аз имам 70 пари в Майнкрафт и не мога да си купувам платени карти, затова игра безплатни. Така. Пиш коментарите, искате ли да си взема най-накрая Майнкрафт пари. И то колкото да ми стигна да си купа карта. Майнкрафт. Добре, умрях. Така. Я те работят ли? Не. Тук всичко е декорация. На някои карти мисля, че може... Май на платените, но тя май не мога да... Всичко това не е интерактивно. То ми спаме нещо в чата. Пише нещо в чата. Добре. Може чупа тънклоните. Хо! Merry Christmas! Ако може, ще да е много готино и например да ви сложа. Е там горе. И те се буквално ще чуят. Пихо. Значи като вършите работата, едно яйце от баща ти имаш. Добре, почвам. Почвам. Сложа тук. Отвън в момента. Това е някаква стойка. Не. Пат умрех. Тази игра е ужасно нервеща. Картата ми е много бъгала, защото не е платена. Мисля, според мен. И е платен. Но е толкова бъгала. Разбира се. Уау. Много обичам да се нерва. Не обичам трудни игри. Обичам прости игри.
тук ме привлича много. Добре. Добре. О, добра, това. Тази карта е много да разнеща. Някакво топи ще ще мине. И карта не е лоша. Ще е много трудно. Така. Да го бия той. Ей. Трябва да падна в някакво топче. Трябва да намери... Мой трябва да намеря пари. Искате ли да викна някой и с него на тази карта да играе криенец? Това ще стане добра криенец, казвам ви. На тази карта. Не. Как не? Тази карта е много дразнеща. Не повече. Добре, това не е нормално. Това не е нормално. Не искаш да ги изкарам някъде извън града? Това не е нормално. Това не е нормално. Не е нормално. Ще си дам. Ако трябва. Алекс е добър. Не мога да се изкачам. Ето там буквално. Всичко от мен. Ако това видео ви е харесало, кликнете бутона и се абонирайте в канала. И пишете коментарите какви други Майнкрафт карти или игри искате да играем в следващи видеа. Чао! И до следващия път.